Аз мине. Оф, мако реактор, но я мраза тая карта, човек. Любимата ми карта смениха. Не ми карта ли, так му изтеглих предната. Аре бе, так му изтеглих бе. Пизда зомби ескейп, нахуй пошел, Урсус Дингил, всеки ми да бабушка. Перевеси. Ще играя с Макселя, може ли? Някой пъшка ли? Стоп ит, what the fuck? Нига, най-добре. What the fucking mother, пизда хуй пошел. Я бой се не ебал лосе. А зом лозо ли съм? Не, аз съм бял. Чай, че с пейса скачам, пълен минус. Що не може да купя оръжие? Или се си княва оръжие? Too late. Аз съм с ножка, човек. Давай, давай, беги, беги! Трябваше тук сме във влака ли да скупя оръжие? Да, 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 във влаковите. Манеш на разпоряд, човек. Аз горе след нас и тези. Набутах се в един котел, ще му е... А, не, не. Абе, ръшмито е. Бе, чувам ги как лопат зад мене. Дефект, бягай, видях. Ааа, не! Не падай, ефект! Аз вече охнат, всичко е 6 точки и ти е направил вътре всичките зомбита. Няма малко хора, сме още им зарежда. Зомби! Горет. Какво значи горет? Разпор или нещо такова? Това е купих 7-ка нищо. Аз съм бог. Не разбирам как се играе да се бъде. Къде за? Къде за? Чакаме, чакаме, са щупят тези отгоре. Печа е. Или вратата. Или вратата са отвори, да знаеш. Пързвлак, София, варна за късене 15 минути. Коста, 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 отвори са. Аллаху! Бегай, бегай, бързо. Да, що съм най-отзад, бе, много тъжно ме. Аз излязах от последния вагон, значи. И аз излях от последния вагон. Къде си? Дясната страна, че. Дясната страна си последния ли? Так му влизам. Влизам в тунелчета. Ето ма, ето ма, до теб съм. Целувам те. Ляво от теб съм, зад теб мисля, че. Кора ли та? О, зомби! Чакай, майни си ти. Къде си е? Къде си е лут? Ами, бягам. Скачам. За тебе, за тебе. Да, видях та. Бягай надясно и там, там, точно. Давай. Със свинячи на ръка е, как скажа. Ане! Майната биле! Качвам се горе на балкона. Бе, качвам се горе на балкона. Ой, къде паднах, вие лут? Бе, много мангаж. Бързо, бягай, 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 беги, беги. Бе, тази фабрика за лайна, бе. Това е друго, това нещо, тапто ми е мръсно. Аз, не. Ма съм тримата последни човек. Бързо асансьора, че се затвори. А, не, той сега се отваря. Давай, давай, давай. Граната! Влизай бързо в асансьора, те те пазят. Те сега са над нас, горкия. Дясно, надолу. Знаеш ли карта или не? Не, аз не играя зомби.
добре. Вървя с групичката. Добре, добре. Продължай същия дух. Сега тук гледай, продължи да гледа с такова по групичката, защото ако паднеш неправилно ще върне човек. Върна ма. Сработно. Уж на тръбата скачат всички. Внимай. А, то... Да, сега разбрах. Сука, мит? Мисля, бих много хилт. Ей, то сма стреля много черен, и аз... Сма стресна много черен. Тук сега ще има екшен, човек. Бърна ма с зомбитата! Толкова си бях... Бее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 ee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 e
Пален минус съм, взех помпата, човек. Добре, че е първата ко. За лигавнята взех помпа, пак тук има босове, дедко утра да им задържиш пак. Давай, го, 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 ран, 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 ран. Ай, запалка, змайте. Сега трябва да се върнем по същия път, ефект. Майко мила, помощ, хора! Everyone for himself. Де ходя, ръжби, ай скачам. А, ти на главич. С едно играе дерат, че по някакви мушишки роди. Не са точно така. Holy fucking shit, колко 10 секунди. Няма мод скачат наш, ужас, колко сме, малко сме. Тук ще играе помпата. Мама молотовка. Трябваше да взимеш негев, знам. Аз просто за филма, тази карта просто не ми харесва, ама аз ще взема за следващия. Ох, чай, че ми иска ракова. Ма ти по-добре знаеш картата, аз... Но тук е, да, са ми стрелите. Стрелите, животни. Какво стана, бе? What the fuck? Go, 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 he's open! Може да успеем. Има малка възможност. Педалска... Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тук знам, че трябва да изкочи. Тук се щупи, човек. Мисля, че бихме. Ай, затваря се. Йопи, в газа си, йопи! Скъсайте му топарата! Human escape! Ви го туря в устата. Между другото, бизон също може да е яко. Ама не. Негаев. Негаев! Не виж на къде тръгват, там където е свето. О, първото вагонче. Аз пак съм последния чек, защото... Яс, много гадна дискриминация, чек. Един даже падна долу горкото. Ефект, стрелям нагоре. До тебе съм, виж. Добре. Да, ей тука чакаме се, приятел. Ето го зомбито е зад нас даже. Бягай, ефект фас, ти ли си с мен? Да. Да, обсипай с пистолета. Нямат филм. Чупи го това зад нас, че паднах без да искам. Добре. Те си идват. Отвори се. Да,
Добре, виж сега как е отворено. И тия карти затова ми харесват. Деца такива, деца сменят с времето. С трудността ли и аз с времето. Рай, младишка, влизай. Отвори ли се, да? Ще мога призардя. Мам време, майко, един я покясам от тяхната. Бе, забрал съм всички спаунови, забрал съм всичко, че е, бе, липсва ми лут. Супер яко ме, в момента дори на най-омразната ми карта. Ай, този ги, ги такова. Отворца, дай, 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 дай. Не, че сега се затвори. А, не, не, не. Да, да, отвори. Аре, идва имам право в коя с хладилника. Те с няма мога да направят нищо. Поне така мисля, да. Но, ла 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 ла. Аз винаги се притесняваме и тук, че не знам, що имам супер много хилт. Забрал съм откъде мога да читна, нали, да, да ми вземе, ама... Ето, върна ма, върна ма. Въй... Те са направили нови чекпоинти, добре. Не, това са оправили. Горлицата, виж, го умря някъде. Тук трябва да избута и си добри ефект. Ай. Тук ли се ефект? Къде си? Аз съм качен от лята страна. Бери готов. Моля пред... Маняци ти играят. Бе, ръжби, ръжби. Аз няха да ги паля тук. Нагоре! Връщам се по същия път, ти. По същия път, който слязва, се връщаш нагоре. Сака, че пак има време. За едно падане има време. Добре, добре. После пак на тях портала е тук горе има филм. Да, ето нашите с магиите чакат. Обаче аз не мисля, защото... Не знам дали ще успея да стигна. Те може да минават от другата страна. О, този път успях. 10 секунди. Уей. Затвори се, чек. Нашите... Спокойно, спокойно, върни се. Навръщане от ляво, ако влезеш в асансьора надясно. Оттам се качиш, има един проход. Това е чупен асансьор, другия. Трябва да го таковаш, майки ти, да е бълмуха. Чу ли ефект? Успя ли да го намериш? Тия нашите сигурно се качват. Добре, един я го видях, би трябвало се с него. Къде си? Успя ли? За опен, за опен. Сега, не забравяйте, мисля, че с втория, втория такова трябва да подскочите един път. Като им накрая ще мине една вълна, която се опита да наубие. Чухте ли? Кое най отзаря? От... Гледайте, една бяла светлина трябва да мини. Трябва да я прескочите. Въй, тия са много бързи. От... Гледайте в ляво от вас, като гледайте в дясно. Добре, начин е след на по-голяма трудност. О, живях, мам, така. Да, джа. Машина. Може, че гледай пак да не умираш, какво са? Сурио ли се цуваше?
Краш, ето за тебе съм. Добре, качвай се нагоре. И сме напред, да знаеш. Като скачиш по стълбата, напред. Нещо ма спря много лошо, човек. Вай, зомбито е до мене. Спокойно, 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 спокойно. Чакаме те на входа, чакаме те на входа. Ми тя ма заразиха, че. Те ли? Да. Аз бях последния вагон, зомбито пред мене беше. Пак. Чао, ей, маняк, я не съм отдъхвай, бе. Отдъхва се, вече. Ко съм отдъхвай, че вие и зомбита смешни. Нещо много са взели на сериозно зомбите. Тя му хвана право вече след малко ще... Май... То спусна чак магия, човек. И за опен, го, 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 го. Не знам дали се чувам. Чувам ли се в играта, човек? Да, да, чуваш съм, обаче те са близко мая му стара. Топ кек, вейки! Тия звуци са сложили. What? Откъде мина? А, отгоре може да я скочи от тия тапаци. Так, не, аз не мога да се представя как ме бутна от лявата страна, че да ме такова, човек. Много странно, човек. Право ми е болно. Трябва да стреля с този тъп лазер, педерас. Наре, фанете ги, мамка е мръсна, какво стреляти постоянно, вей, то лагва направо, човек. То робаква стабилно, човек. Вей, сървър направо откачи, човек, дай пингуйте на всички. Е, сложили лед, гадюхте. Добре са го измислили. О, тук пак черна дупка, човек. Много гадни тия. Всичко възможно опитват малките чурки. Играем са. Трай хардват са. Аре бе, кулни по ни единия, бе. А, така. Малко са може... Не, ще успеят сигурно, ама ще видим. Това е както с караконжел, бе. Да, като стане по-голяма трудността се променя. Това е орела. Това път на човек сега мазня, път вместо да стреля там. Виж къде е стрелял, не. Тук други страс. Някакъв тъп китаят, човек. Ще успеят. Чурки. Бахамут. Добре, добре, ще успеят тъпти копаленца. Много и хидни, човек, много и хидни. И паднах чак долу, човек. Знаете, много и хидни. Добре, добре, знаят какво правят, човек.
минус. И сега пак едина държат на скока, човек, на момент да еба, тъпа да еба. Те водите тука слават и лайна. Не, пуснаха горе атомна. Вече паднах. Вече паднах шахта на сансора. Only the chosen may survive. The chosen ще го натралянка от парата. Say goodbye. Да, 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 нямам. Е, виж три лайненца. Мама. Я със кой съм? Да се знаеш. Spartans! What is your profession? Право, не в последния вагон, а направо си кими флашка. Направо гарата не се вижда. Къде се чакаме? Тук на това място да идвикахме на ляпът. Това е само едно зомби, дете не се дава зор. Нявка, ама. Самичето съм. Остана да пазя в пода, като мазния пода. Да. Аз забравих, че кака се изнасям. Чек едно зомби, то направо. Door open 5 секунд. Не виждам как държи черната дупка, че е. Фейк, къде си? О, отгоре два едно зомби. Добре. Отворено. Газ, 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 газ. Бизона, направо бегам назад и чек им задържам. Сега внимайте. Не, честно, чесах си носа. Нищо не зея, че някаква машинка ми удари тук. Невъзможно, нищо си друго станало. Фазния чек и видях как бъде паднах. Шиит! Аз разбрах как бързо заминавам първата тръба, че. Точно пишете като момиченце. И аз умрях, и аз умрях. О, Джоак са фана на края на стълбата, чек. Това беше много дълно пробно, чек. Аз станах на 20. Право съжалявам.
Бе, колко хора останаха, да. Аз клъцам и двама. Бе, двама станаха, бе. Двама са. Къде го видях втория? Моля, втора кончил дойде и засили червения. Не разочиня тебе страшно. Просто му задържай колкото се може. Ми пуснаха горе черна дупка, че е, защото са курви. Четирите бе. Четирите ратава, ратава, всички, които играят от таковато ратава. Атомната пак да върви човек. Някой да играе. Знаете, чак до тук с на атомната. Черната дупка, само като вида как се въртят нашите като прияли човек. Право ми става ясно какво се случва горе човек. Чурка! Дай съм влета страхотно. Пуста, давай те фърчам. Галин остана, че... Къде? Зомби, фатка. Ти си на майката. Абе, направено е видеото, е, че когато искам ще го кача, като мога, като реша ще го кача. Со, зурда ми се, дай някак да стане, човек. Не съм вързал телефона и така нататък. Не съм решил и така. Ти в Тим спикър е бържо? Да, на Тим говоря. Пак обърках страниче, защото не гледах минимап. То от двете страни може да взеш на вагоните. Да. Да. Не, всъщност не можеш от двете страни, от само от едната можеш. Зависи с кой е вагон си като цяло. Да, защото аз нямам дупката само от двете. Разпори го мортал лайняк. Бягаме, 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 бягаме. Задраеш! Пет секунди, аз презардих на време и let's go. Честно ли паднах в дупката? В дупката падна. Малко назад стоя ефект да мой гледаш отгоре. Бягаме назад, бягаме назад. Виж го, хой назад, да не мога го бутам и басня идиот.
Давай 3 демидж, аз го целя в главата. Супер. Там. Да, да, че. Ен се затвори. Асансьора... След 10 секунди ефект, не знам къде си. 5, 4, 3! Остана някакъв! Прикривайте го! Ай, заклаха го. Той нямаш как да оцелиш, защото ни пак пост продължаваме. Прекалено много шайзата сме, човек. Ще убием бос. Чай ма стреса. Дай пада. Чупи крак. Претучанките ми чупи крак. Сега яко засип... Айде, заминаха! Бай, колко много хора избряха, човек! Бай, колко много хора си, майко мила. Вървят на оръжие ботовите и теше. Ема релоудинг! То са хилъраш на хилва ли днеска или? Или ще изчакам още малко? След малко ще клетки на колени и ще наискорим слабо. Мисля машината, ето бързам. Издържим още хубаво. О, може и да умрем. Но възможно да се учим. О, ес, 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 го, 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 го. Този даже реши да нахилни мазния гейт. Ай, тук трябваше да подскоча, леве, гад. Докоснахме крилцата ефект. Виж гугутката, бе! Виж гугутката са го наели тук да участва, бе! Вот! Гля, качех са в асансьора, мога презардя спокойно. О, краши! О! Така, къде си ефект? Айде, ултима. Кастинг ултима. Де Фернандо. Гранатия. Ой, дясната страна. Ай, чао. Презареждай сега момента, може би. О, фак, 50 секунди имам много време, не се представяйте. Къде са, бе? Да, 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 отвори са, отвори са. Отвори са, бягам. Айде, аз падам моста и умирам. Трябва да има такова, трябва да има бързо! Няма, аз няма мога го фана, човек. Той има въженци, де трябва да го фаниш. Е, аз останах с теб, човек. Сега внимай! Казах ти да гледаш, човек. Как ти да гледаш? Тук му щях ти казвам, скаче. Скаче, ама само чух. И този тък ми ще... Аз целях, ама бря. Мазня гейт. Супер гейта. Пачим се. Не си уцелял, моето момче. Не съм уцелял. Next time, next time. Посредата съм някъде. Пак съм в десния вагон. Я съм в десния вагон, посредата.
Тук виж някакъв hidden way са отворче, вей, смятай. Бягайте назад, ефект, не чакай на това място, не чакай, не чакай, повтарям, не чакай, тръгвай. Че направо са видяхме, че тук се отвори един друг ход. Къде си? Да, внимайте, внимайте от тук, връщайте назад, качайте се отгоре по стълбата, ако трябва, за да виждате. Курс, да. Тук после мисля, че не трябва да има... Ето е тръбата, я няма. Чакай, тук мисля, че не трябва да има тръби, ама... Ай, чулюка, какво каза? Ля. Отворено е, давай. Бърт фарчета, от време на време, да му я преминем. Те го обсипаха с грани, цакат. Не се фърлят на гърбове, че ще видим. То ста... Не, слабо. Презареждам аз, мисля, че трябва да съм спокоен. Колко 10 секунди трябва да изпиши 5. Имаме много време. Да. What the fuck? Даш ли CS да се присъединиш към нашия склад? Пуснаха нов апдейт на CS с склада, човек. What? Бе, много як, човек. Моята операция е LF-20. Как? Да лак изрил. Само толкова съм се оставя нещо. Абе много сме събрани на едно място, остави да не му стане. То пипа ни пипа няма, то бахте оргият. Зе гриз, кво това зе гриз бе? Абе ако кажат още един път да екстенд тая тъпа карта, направо ще чупя нещо вече. Бе някакъв самоубе. Трима мрака точно пред мене. Не знам, всички умират. Не знам що. Чувам само как... Чупи долу крак ли? И аз така миналия път, човек. Накрая искаш да се фаниш, обаче не се случи случката. Не, аз не че аз съм фанал от един и той има път на човек. Айде, заминах още. Между другото, не знам, може и да не успеем, ама сега ще разберем. Има една така слайд ли възможност. Не! Много съм тъп, много съм тъп. Голям го пак. Голям. Скумрия, пишка, мишка. Кот изберете. Хранилка искам, защото направо не знам. Бах ти тъпотията, човек. Аз не ти бишир, човек. Мен, човек, хранилка, ма така хуба искам. Да ма засърби. Няма да успеят, между другото. Сега ще ги изпипили. Макар, че оня има хил. Може и да успеят. Оня с хила ще ги състейни. Между другото на тоя бос му се фърлят гранати. Ах, убиха го е, чурките малки. Фак ти шик. Чай, здръпна и без това ще палят.
Да, бе, да. Аз на хранилка обаче дълка с гафе, една хранилка не е една, а после на хранилка. Ай, хранилка и... И сега това, кой ще пре? Гоним към животни. Няма че е кастен, да го догоня. Тие мои ти пречат. Какво? Честно ли? Честно ли? Мрави. И те как стане. Тост бърза. Че бърза, ме. Аре, бе, човек, как си дългия парапет ма хвана за ризата. Тя горе пускат атомката, ме. Ай, не, никой няма атомна. Не, сега поемете. Смятам да им вляза от другата страна, че нищо не ми харесва допада. Как мислят да задържат на тази вратичка. Аре, бе, човек. Ай, пуснаха атом нагоре, мама им тъпа да еба. Сега ще убия атомната, че е минус. Ни цепан. Няма. Тъпи курви, човек, много ма дразнат с тази карта, човек. Право ти кажа, ама из... Ти сериозно ли пак не скочи? Та пак. Скочи ги, ма той път отгоре. Чин. Айде в газа. И седем. Айде, кой остана тука? Мама не връста! Сега мисля, че е мега ултра хардкор. Ай, влизай, че да се направим с който да оцелеме на атмосфера. Тезър, не мога ли ако помня? Ще да тези за някой зомби човек. Пак реши, че не съм се панал за столбата, а се панал за вежите на боя. Съм те няма гон на атмосфера. Не, аз съм последния вагон от дясната страна. Аз с ляво. Пацан в третия, не може да бъдем. Ааа! Не, хванаха, мама. Нямат отделен кабел за микрофон. Вижте. Чакаме се, не в тунела. Бай, те как ги такова. Тук трябва зад мен да се чупи една врата. Всъщност май няма се чупи. Защото... Вей, какво се случи от... Я ги скърти. Fucking. 37 секунди след докато дойдем точно... Тя да не са ресна играта от... Отвори се, го. Еми. Не знаеш за какво, тая игра не е за тъжни хора. Да, пусна ресна играта и с цял човек мазам ти от трепки. Мирата въе, маня, ця е муля въе, бах ти простията. Купетчев, няма купетчев. Бе, тос как скача мазния гадю. Чиф, ко правиш тука, бе, насран? Ай, на. Между другото, то сенсора спръгна без мен. Бе, не, успях да минах. Всички успяхме, човек. Всъщност един не успя.
What the fuck, България, човек! Как влязаха те вътре, човек? И мен ма заколиха, човек. Аз те заколих, еее! Ве, бах ти тъпия ефект, човек. Бах ти педалския, той някой читна, човек. Някой ма ръгна, човек, и аз почна да поля всичко пред мен и взех целите. Аре, гудка, пишете ратава, е. Трябва пак да напишете ратава, пишете ратава. Човече, че ми втръсна. То събират, не я знам по какъв начин. Виж го, не мога го фана този гледа къде е вей, откъде ми мина тъпата чур. Върнем още един път, че е за последно майки ти дайва. Няма обеят боса обаче. Когато се пишеш убивашка. Тя кората, то свърши и че то карта и че се ера в стат. Те другите чурки ми пишат. Добре, те как се качиха там, мистера? А, убиха ли го е, човек? Ай, как бе, от, как бе, аре бе, сега глупост, бе. Гледай, тука се напукаха пак магиите, човек. И гледай сега тапац, веко, на цена 4, направо. Суит. Суит Димитри Лоби. Трябва ти бе, дима епи. Виждал ли са ни, то пак ти си бил извън това и може би не ти го покава. Сирине! Вижте, те са качели, човек, Аз мина отдолу, бе, не се притесняйте. Астронавта му го натаралян към газе. Набихме сувалката. Пак се закача за парапетите тук. Дай да ме дай, мангале! Ще ми скорме до парите. Аааа, тия магийки, безкрайен човек! Долу го пусна, тук го пусна, ааа! Много мраза тая карта, човек! Аре, коли го е майка му да еба. Улети ги, веем, чурките и малки тъпи да иба. Ще се кричи там, където не трябва. Ако гледаш да натискаш копчета, лайнар стреля, бе. С натиска вече копчета наше. Ко натискаш, мишок? Еее, факинг шит, найсе. Зе крипт, зе грибд. Ло. Ой, тази карта не съм я играл. It will be fun. It will be fun. Чай по ние спра музиката, че да му се вживявам повече. Всички на дървото. Аре, по грешките ги е бъде си има. Има, но им запалиха тук. Давай, давай! Ве. Аре, ку... Ай, чек, сериозно ли може да го кунже? Ай, тя се стреля сам в този гъл, бе.
Задържайте, задържайте, пройте са, трябва хард вече. Сега ще имате до място, дето няма да стигнат тези всички хора. Човек стреля с някакъв лазер и почва много да ми товари лайно. Останат отвънка, че е затворено. Че, каре, аре си тя глупс. А, съм зоби. Аре, наскачайте му стите. Да, бе, не бягайте от неизбежното, бе, мишки. Мишки бягат, се опитват, колкото опитват, няма да опитват, че, бе. Аре, само че мишки са, няма това, че. Не, тук сега ще прият на високото, на таковата отвореното пространство, паха, бе. Факин бах, сес. Мишки! Ма ти дълъг ще отказа е Easy Peasy Lemon, това е по-тварежен човек от тези. Човек 10 човек са още сървъра не е заредил и ми трябва хардът. Кой трябва хардът ти е манец? Lemon Squeeze. Нали? Много як човек. Ми тук напада на това безглавената статуя. Тук дали мога, е? Ето цели го. Всичко е 6 точки. Видите като се отворя. 5 секунди между другото всъщност. Аре. Давай, давай, бистрие! Сега чакаме тук майняките. Аз съм от дясната страна на ковчежата. Това с едно, с едно каме съм. Някой май трябва да седи на вратите, човек, не съм много сигурен. Booker unlocked, find a book and rush. Трябва да намерим някаква книга, човек. Отвори са, от влизането от ляво, да знаете. Те ще чупят гробовите маняци. Има нещо в гробовите, ма не знам какво. Оръжие явам. Трябва да пазим ляво и дясно, трябва да пазим ляво и дясно, маняц. Трябва да пробвам или поне вратата, или не знам. Дай че я се върнем малко. Еве централната врата позиция. Добре, да, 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 точно на там ще да ходя. Там ли си? Да. Оп, 5 секунди, дай, дай, фейк, бяга, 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 че се отваря. Бяга, че се отваря. Да, ние се върнахме, маняц. О, това ще бъде интересно, човек. Да, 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 виж, в едното място после отиваме на другото, човек. Демония да сквизиана. Вече няма чан зомбита, човек. Тото тези ходове направо са... Дори за опенинг. Не, излизах, излизах. Отворна, дай. Из опен, гол. Виж, нещо 40 секунди е мидъл да поинт. Трябва сме по средата и някой да задържа, е. Прес, юз, е, а не, чакай, нещо трябва друго се натисне. Какво? Задържам ги, задържам ги.
Идва една джим такова. Ба има някакъв дух тука, човек, има някакви духове, мамка му. Воу, воу, воу! Убихме единия. Трябва да трепим духовите. Kill the ghost, kill the ghost, watch out! Бах ти яката карта, човек! Бе, нашите отвънка измряха ли? Много тъп стана. Нищо, те ви помаха някакъв, ама точно тази флашка на еба цялата работа. Удари ма! Много филм, човек. Потрес. Нямам какво да кажа по въпрос. Бе, те трябва да минат, бе. Изрел. Аре бе, кандал. Бе. Само виждам как че не избутват. Ето, нищо повече. Знаеш, що толкова много лагва, човек? Защото карта направена, виж всички са ни събрани на едно място и всеки стреля през другия и някакъв. Еее, честно ли вече? Бах ти филма, радиш ли? Много лага, човек, много тъп. Да, и на мен направо. Нормал е, защото сме събрани всички на място. Сега ще им дигна ли са трудността или? Защото аз не видях. Дай. А чек, те са влезли тука в зомбита, лут! Чурка! Успяхме, мишки смотани! Не! Уох! Бей, видях някакво зомби до мен, човек. Ужас. Обуще ви задържа аз. А така, умирайте. Че я задръбна малко от стрелбата. Да не се случи сучката. А що така ръшкаш да влежи, гад мръсна? Мазния идиот съм. Get back. Ля, някакъв нос кибрид ве лут или тесте карти.
Вратата се отворила, дай. Фек, ти зомби ли се е сладък? Не аз. Кво па направи? Не чух кво направи, фек. Слязах. Що те направи? Играта ми не искаше да съм, защото да играе. Ужас. Кой викаш, Весо? Няма ли? Да излезеш от Steam. От Steam-а да изляза. Ти мой да влезеш да играеш, бе, гад. Как няма, можеш... Пробвай да играеш, точно ме попита дали мой да таковаш, аз ще дам правомощ, спокойно. Чакай малко. Какво викаш? Ми покажа, че ти си онлайн с акаунта си, затова нямам право да ти употребявам продуктите и ми пише да се я купя и ми дава да кликна за пей. Честно ли? Да може да играете от ваша, защото той в момента използва него да си. Нещо такова. Защото си използвах библиотеката, да нямам право да купя. Много странно, че не би трябвало да е те уж. Рено, никой от нас ли не върза да заколим някой от тия с мангали там? Как са парите, караш? Кошерче, това как са парите? Ти искам да напиши как се жени. Може. Много връщам назад, че тук направо е передвижването е ад. Чем? Sure.